Ама буквално смисъл си скръших ногата, не те бавам. Как не? Ти много гимнастика правиш като. Шо? Оти съм болен. Сега си направиш спринт, шо да ти кажеш? Мали! Мали! Колко си хапе? Мали! Дай напред, дай нещо да яда, оти ки умра, за ядение ки умра. Лошо им само, бе. Ще ти имам. Не знам, защо такви гимнастики правиш? Те долу ки си дойдеш, ки ядеш и ки си направиш спринт. Па неких да направим такива гимнастики. Ти си звер. И има ли горе нещо? Има. Тажаци! Я там има нещо, чеки. Патрол пант, няма нищо. Ние са моите, да. Па я там некъде найдех калаша, брат, ако е тамо калаш убил, тамо некъде е и Сташ убил. Не знам кой казваш. Ще се опасна. Мале, аз не накултурах, оти паднах по скарите, бе. Сериозно ли? Смешно падна. Чекай да ти покажа колко смешно си падна, човек. Брат,